А според вас оправдано ли е вдигането на цената на винетки? Не, не е оправдано. Защо при тези пътища с дълги пропадания, при лош асфалт, не виждам да е оправдано. Какво мислите днес да предприемете, защото на 28-ми блокирахте за малко повече от половин час с автомагистрала Струм? Ами ще чакаме да видим колко ще съберем. По принцип мислим да блокираме отново автомагистралата. Как ще коментирате думите на министър Лиляна Павлова, че винетката не е данък и който иска може да си купи? В другите страни винетката по принцип се плаща само за магистрали, а не за всички пътища. Всеки ден си карам детето от Дяково до Дупница и затова трябва да имам годишна винетка, с която не съм съгласна. А според вас колко е разумната цена на винетката? Разумната цена на винетката е само за магистралите да важи и то да си остане пак на същата цена, 67 лева. Добре, за вас е всички плащания на такси, данъци за колата. Колко ви излиза сумата, за която карате колата си спокойно? Сегашните цени на застраховките 150 лева, плюс данъка ми 53 лева, винетка 67. Влизаме над 500. Да. Добре, последно един въпрос за днешния протест. Разрешително, защото така миналия път казаха, че сте нямали разрешителни. По принцип разрешително. Аз не съм видяла и да се подава. Обясниха някои хора, че са пробвали за разрешително, което не е дадено от АПИ Кюстендил. След, само, че не съм го видял писмен. След този протест тук забрана. Смятате ли да се присъедините към протеста в Дупница, защото там има разрешително за площад Свобода? Да се присъединя към протеста в София пред Народното събрание. А според вас шофьорите ще останат и единия, кои този път не им бъде чут гласа? Да. Протестът се засилва. А защо сте толкова малко хора? Защото в момента се разъединиха заради разрешителното пред общината. Благодаря ви.